Ако обичате гофрети, задължително останете до края на видеото и запазете тази рецепта, защото гофретите по белгийска рецепта ще станат любими на цялото семейство. Толкова бързо и лесно се приготвят. Разбивам белтъците с помощта на ръчния пасатор на Аено. Прави го с лекота, след което смесвам останалите продукти заедно с жълтъците и когато сместа е готова, много нежно и внимателно добавям белтъците и разбърквам, за да остане сместа пухкава. Взимам си грил Аено EG5 и слагам плочите за гофрети, намазвам със съвсем тънък слой мазнина и само след 4-5 минути имам перфектни, златисти, хрупкави отвън и меки отвътре гофрети. Истинска мечтана закуска. Ако имате въпроси, свързани с уредите на Аено, може да пишете в коментарите, с удоволствие ще се действа и отговоря. Ще се радвам да оставите и отзиви за вида на гофретите веднага след като ги видите или пробвате. Те наистина са чудно вкусни.